Няколко думи за видовете каюти. На всеки кораб има такива, които са вътрешни, те нямат прозорци, има каюти, които са с прозорци, има каюти, които са балкони и оттам нататък има апартаменти с джакузита. Сега за хора, които не са ходили на круиз и могат да си позволят, аз бих препоръчала да си вземат каюта с балкон. Защото вътрешните каюти са теснички, тъмни и като не сте свикнали, особено ако имате и известна клаустрофобия, може никак да не ви е приятно. Искам да кажа няколко думи за тъй наречените гарантирани каюти. Много често, като тръгнете да резервирате, ще ви излезе опция да си вземете гарантирана каюта. Това представлява каюта без конкретен номер, т.е. те ви гарантират, че ако вие искате да вземете вътрешна каюта, то вие ще получите най-малко вътрешна каюта, но пък могат да ви дадат каюта с прозорец или могат да ви дадат каюта с балкон. По тази причина аз много често поръчвам вътрешна каюта, защото вече няколко пъти те са ми давали каюта с балкон. Кога дават и кога не дават, не мога да ви обясня и мисля, че никой не може да ви обясни, защото това си го решава самата компания, зависи много колко ще се напълни кораба и зависи колко човека са си резервирали конкретни каюти. Има хора, които си държат да си знаят точно на кое място има каютата, да си изберат етажа, да си изберат дали да бъде отпред на носа или да бъде отзад на кърмата. Може би и вие сте от тях, така че преди да резервирате пък каюта, такава, внимателно разгледайте картата на кораба. Защото има и каюти с ограничена видимост. Тоест, вие може да си платите каюта с прозорец, но отпред може да има някакво корабно съоръжение. Понякога слагат някакви машини. Много често това са каютите, пред които са поставени спасителните лодки. Повечето компании информират предварително, че балконът ви ще бъде с ограничена гледка, но пък някои хора си купуват такива кабини, защото те вземат балкона, за да имат въздух, за да могат да се отворят, да им влезе въздух и, да кажем, не държат на гледката. Така че при избора на кабини имайте предвид тези три неща. Гарантираните кабини, за които можете да получите по-висок клас, да кажем, ако си вземете балкон, могат да ви дадат апартамент. Кабините с ограничена видимост, прозорци и балкони, пред които има нещо поставено, и кабините с конкретен номер, които пък ще ви позволят да изберете точното място, точния етаж и да се чувствате спокойни още преди да се качите на круиза, че няма да имате изненади на борда.